Здравейте, ягодки! Днеска ще снимам от топ 5. Днеска ще е топ 5 паранормални случки, които не са ми се случили на мене. Искам да кажа, че много се извинявам за закъснението. Съвсем забравих, че в неделя трябва да ви снимам, нали, от топ 5 класациите. Пък и вчера бях също натоварен. Много заради това днеска го снимам. И днеска почвам и да предупредя, това е финален епизод от това, от тази поредица. Финал, вече няма да има повече от тази поредица. Ако почна друга поредица някой път, може. Сега, първата ми случка, която ми се случи най-страшната, е най-добрата ни приятелка на мене и на мама. Точно понеже тя живее в Лондон. И точно се прибира в Лондон, посрещаме я там от една метростанция, защото тя дойде с метрото от летището. И всъщност много се случи нещо странно, понеже на нас мама една от любимите ни храни, особено на мен, е индийска храна. Не знам дали харесвате, не е само люто. Искам да кажа, че прибираме се за малко не в нашото къщи, където съм в момента, където е задния фон, ами в нейното вкъщи, което е на 18-ти етаж, чак. И там вече, нали, изчакваме 1-2 час да стане по-тъмно и такова. И тръгваме да си тръгваме, точно включва домашен си телефон, тя има домашен телефон. И тръгваме и никой не я търси нея, ама изведнъж от тъмната стая, някой звъни. И сега ние много се сплашихме и Джеси, аз и мама кокорихме, отворихме се устите и им дигна някакъв човек, мъж, който, нали, Джеси вика ало и той пъхти. Пръхти, т.е. Вика 2-3 пъти ало, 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 той пръхти. И накрая си затвориха, т.е. той им затвори на Джейси. И това е първата ми случка. Втората ми случка, която също е много страшна, е тук, къде съм в момента. Значи, много страшно стана. Готвихме се да спим, вече тук всичко сме загасили. И аз, нали, точно си лягам. Не се готвихме да спим, а се цъкахме на телефоните. И чуваме много силни стъпки от пода, понеже той паркет изкърца, ето вижте. Вижте. Вижте, не знам дали се чува, но е паркет. Заради това и чуваме стъпки по този паркет. Той е стар и заради това. И като чуваме стъпки по този паркет, много силни. А точно ни беше умряла и баба, демек втората ми майка, аз така се наричам, и котето ни, още по-скоро, защото котето ни на Хелуин баш умря. И сега то Хелуин е една година, но това в момента не е в темата. Искам да кажа, че е тук имахме една картина, е тук. И тя пак бехме аз, но бех по-малък, 2018 или 2019 година. Мама и въпросната Джеси от миналата случка. На Гърция бяхме, хълки-дики. И се бехме снимали на една машина. Тук в рамка ни беше товато, снимката. И заднъж ставаме, поглеждаме и пада от нищото, пада. И аз направо изтръпнах, почнах да креща из целия блок в 3 през нощта. И направо щях да припадна, защото аз вярвам в призраци. Та дядо дойде и той се изплаши и после едва сме спали на запалени лампи, защото не смеехме да загасиме. Чакайте сега да не ми изгасне тока, че ще припадна наистина. И така. Трета случка. В училище. В училище там, значи, играехме с един мой съученик, първи клас. Заради това не помна точно с кой това беше. Чарли, ама не на телефона ми, така истинска, дето си хартия, пишеш от двете страни така да и така не. И слагаш моливи на кръст и
Легендата гласи, че като кажеш Чарли, Чарли, примерно, ще стане ли машинист, примерно, и то ще се завърти молива от само себе си, ако отиде на не, значи не, ако отиде на да, значи да. И така, направо, като се сета ми побиват тръпки, тогава наистина молива се завъртя от само себе си, това ми беше първи път и повече никога не съм играл тая игра Чарли Чарли, защото изтръпнах, бехме сами двамата в класната стая и само побегнах и го изоставих сам от класната стая, защото изтръпнах, беше ужас, направо не искам да се сещам. Така, четвърта случка. Четвъртата случка ми се случва. Тя вече не е толкова страшна, абе не е страшна си, определено. Значи пътуваме във влака Монтана Бойчиновци, беше скоро сравнително. И Монтана Бойчиновци. И между Монтана и Бойчиновци има една гара Ерден, се казва. Точно като я минахме и дългия мост, ако сте ходили, го знаете, пък ако ще ходите, ще разберете. И като минаваме този мост и продължаваме и следващата гара Бойчиновци. Тръгваме да ставаме, сами сме в целия влак това, защото той е последния от Монтана до Бойчиновци, а да подчертая също мотриса, после трябваше да се върне към Берковица. И така, готвим се да слизаме, но малко преди да стигна гара Бойчиновци, в целия влак изгасват лампите. Влака веднага намали, тръгна да спира, но от нищо се включиха, но буквално изгасаха, нищо не се виждаше. Но нека да си имаме на предвид, че това е случва в най-стария влак на България. И стигаме Бойчиновци. Така, тази случка приключва. И сега пета случка. Тя най-много скоро ми се случи. Тази събота се случи пета случка. Тази събота, докато чаках мама от работа и изцъках на телефона, ето тука, до мен, точно където е сега цветарник има, и от тук има цветя, абе ние сме ботаническа градина. И такова. И чувам някакво изтичване. Ето пътеката прекоси насам към цветарника и извиках дядо, огледахме и накрая установихме, че може да е от балона, макар че аз бях сигурен, че е изтичване, но както и да е, просто той гледаше да не ме дострисира още повече. И това беше днескашното финално видео. Не очаквайте повече от тази класация топ 5. Може някога пак да има, не обещавам. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. Следващото видео, само ще кажа, е изключително интересно. Даже това видео ми е обещано. Съм се обещал, съм ви го. Следващото видео се качва точно в неделя, пак. Но ще го запазя в тайна. Гледайте го задължително, много е хубаво. Много ще е хубаво, направо прекрасно. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. Чао, ягодки!